събития. Сега следва разговор за политиката в изкуството и изкуството на политиката. Какво стана и не стана пред Народния театър? Какво ще стане и няма да стане в новото Народно събрание? Ще си говорим сега с Вежди Рашидов. Знаете, бил е председател на парламента, депутат, министър на културата. Здравейте! Какво ли не още би могло да се каже? Да, знам, да, че списъкът е дълъг, но да се насочим към вашата функция на министър на културата. Доста години бяхте такъв. Да. Как гледате вие на това, което стана в Народния театър? Аз съм човек с опит в това. С опит, знаете добре, че за една червена къща, след заплаха от Австрия, че ще видя аз какви протести ще ме свалят от министерския пост. Така почнаха пред кабинета ми протести, помните. Първо убивах театрите. Не умря нито един театър, напротив, напълниха се. Второ, вижте, има и хора, които за нищо не стават, но са добри на протестите. Помните ли времето на кои студенти бяха тези? Будните студенти, сутричните, какви бяха, имаше, аз вече ги позабравих. Кажете, продължете тези. Да. Като им дадат две яйца на очи, веднага ставаха протести, всичко. Помните добре, когато правихме Ларгото, ни глишевци идваха с едни плакати, сега виждам пак много добре направени плакати, защото те струват парите, професионално е направено. Протести да обяснат на 6 велики български архитект как се прави археология и Ларго. Там имаше и глишевци, водиха, крещяха, оставки. Вижте, тази игра с платените протестъри, аз казвам платени, защото без пари никой не ходи на студа, трябва България да се преустанови, защото това говори единствено, че липсва държавността. Липсва силната държава. Липсва реда. Всеки втори прави протести. Кой е това? Особено пък, когато правиш протест на в духовната сфера, в културата, в онази сфера, която тя трябва да прави протести. Духа, културата е това, което трябва да протестира. Аз не случайно скоро дадах пак в едно интервю някъде. Пример, ами Куерника на Пикасо протеста срещу Франко. Той до днеска не е надминат този протест. На кой му беше нужен този платен протест, както вие го наричате? Ами сигурно на хората, които никога не сте ги виждали в театър. И хората, които, примерно, ако сте забелязали, ви сте журналисти, сигурно забелязвате, но ежедневието такава завърта и вас, и новината трябва да тече. Да помните някой от предизборните, говорящи да каза думата култура. Един. Ако сетя, аз съм съгласен. Аз ги следих много внимателно. Кажете ми обаче, кой има интерес да има протести в момента? И промени ли ето дори нашия разговор факта, че в сряда се случи това пред Народния театър? Има ли друга тема, която сега трябва да бъде скрита, за да можем аз и вие да си говорим за това, което стана пред Народния театър? По-ранчен протест. Тогава аз не застанах на страната никой, но казах едно нещо, което никой не го запомни. Вижте, можеш да протестираш вътре в една структура, само в кабинета на директора. Защото българските театри са единствените звена. И вие виждам, че журналистите не познават други, освен певци и артисти. Не е вярно, но кажете да. Добре де, все пак кам като мъсъл, да, всяко предаване, да, си там. Няма лошо в това. Това е сцената. Аз не казвам като, да, лошо, не го приеме. Но единствените, които са на държавната ясла, да го кажа, или на... са държавни, най-малкото. Държавата финансира това. Художници не финансира държава, композитори не финансира държава, поети, писатели не финансира държава. Това не е колективно изкуство, това е истинското ядро на изкуството. Но в момента говорим за атака, която се превърна като атака към изкуството. Аз се опитвам да разбера дори от професионални ви опит, защото той е бил доста солиден точно в тази една институция. Вие, ако бяхте министър на културата днес, щяхте ли да поискате оставката на вътрешния министър заради това, което стана? Не. Не. Защо? Каква вина има той?
За това, че... Аз щех да поискам на Кирил Петков оставка. Чакайте малко. За това, че протестиращите стигнаха толкова близо до Владо Пенев, до Теодор Рушев, че се отнесоха с тях по този начин, че те бяха удряни, блъскани, замерени с какво ли не. Не е позволи добре. Ли някой това? Защото вие чухте, протестиращите казваха, полицаи имаше, но те нямаха инструкции да действат като чили. Стояха под заповед и гледах. Работят хората. И щом няма такава заповед, не трябва ли някой да понесе отговорност според вас? Кой? Защо трябва полицията, когато няма такава заповед? Не полицията, не редовите полицаи. Върхушката. Не знам защо си позволявам ние като народ пред... Театър е онова, което и не е само театъра, цялата ни култура. Тя трябва да е, там трябва да е протеста. Какво толкова се случи с малко? И като не му харесва, не го гледа. Ние свикнахме по телевизията много често журналисти, като някой се оплаква, казва, като не ме харесваш да ме гледаш, изключи, отвори друг канал. Така е, въпросът е как да се чувстват артистите защитени, ако те знаят, че когато на някой нещо не му хареса, той ще дойде, ще упражни сили и няма да има кой да го спре. За това трябва да се търси кой е отговорен за това, което се случи. Аз ви казвам, има нещо, което аз забелязах, което не ми хареса. Пред изборната си кампания господин Кирил Петков една дума не каза за култура. Но нали казвате, че никой разбира. Не е казал. Защо но се той фокусирате... излезе отвън. Защо се фокусирате точно върху него? Еми защо той излезе отвън, за да си направи пиара и да оглави протест? Те са показаха, че разбират как се оглавява протест. Едни да викат оставка, а друг да си... Тоест вие смятате, че той трябва да носи вина заради това, че в предизборната кампания не е говорил за култура, пък е се случил в протест. Казвам кой е виновен. Некъде вината от некъде идва. Организацията също от тях. Ако някой ме убеди, че този протест не е организиран, ще бъде, ще излъжи. Видяхме там ВМРО, Атака. Ами много хора имат интерес, те са по-скоро излезли по препоръка. Надявам се, че новото време владеят добре протестите за сега още, колкото и да няма енергия в тях. Но, отново казвам, единственото свободно пространство, чиято цел не е да украсява времето, а да бъде глас във времето и изкуство. И да протестираш пред единственото нещо, което ти е дадено да е свободно. Останалото леко ми прилича на друг строй, в който много хора не са живели, от които протестират. Влезе ли политиката до някаква степен в Народния театър и по-рано? Отвъд това, че агресията трябва да бъде заклеймена, това дори няма защо да го коментираме. Но помните преди година и половина с пиара на Народния театър имаше един голям скандал. Тогава също имаше протести на артисти. Скандалът беше за това, че много артисти, които ядат хляб от държавната ясла, с извинение ще го кажа, защото талантът е едно, претенцията е друго. Ядат хляб от държавата, решават проблемите без да са авторизирани на театъра. Държавният театър има директор, който носи единствена отговорност, а другия е работник в театъра. Ще го кажа вече сериозно. Всичко като отиде някъде, като има малко слава, решава, че той диктува диктатора. Означава ли това, че актьорите нямат право на несъгласие, да са несъгласни с действията на директора, с това, че той отстрани Александър Морфов? Еби, по-като го отстрани, но той на държавна работа, Александър, аз стига вече. Но той не е ли един от добрите режисьори в Народния театър? Няма лошо. Добрият режисор прави добра режисура. Бъркаме режисура с управление. Да, но аз питам защо е от един добър режисьор, а не е един добър управленец. И дали това беше редно според вас? И дали до някаква степен политиката в театъра прави тази тема малко по-голяма? Вижте, карате ме да говоря нещо, което няма да се хареса на Морфов. Аз нямам нищо лично. Аз съм го назначал за директор на Народния театър. Помните ли? Нищо лично нямам. Пак казвам, бъркаме две неща. Морфов е на работа в Народния театър. Директор на Народния театър е Василев. И когато ти си на работа, добрият режисор прави добра режисура, когато той прави. Моите уважения към да таланта му и труда му. А трябва ли да бъде махан за това, че изразил своята политика? Ама добрият режисор заедно с авторизиран директор да ми управлява без отговорност, нека си не съм съгласен. Понеже може би, защото бях министър. Знам какво е да си творец и знам какво е да си отговорник. И отговорен. Да поговорим малко за изборите, тъй като доста време бяхте в политиката. Изборите отминаха. Утре предстои първия ден на Народното събрание. Знаете какво да си председател на Народното събрание по неволя. Според вас ще бъде ли избран председател на Народното смятам, събрание? Смятам, че не бях лош народен председател. Зора на други казвам бяха. По неволя. Зора ли това да е има друга тема. Да според вас ще изберат ли утре депутатите такъв председател? Ами хубаво е да изберат, за да гласуват най-малкото бюджет и след това пак на избори. Трябва ли задължително според вас председателя да
да идва от ГЕРБ, защото виждате, че няма съгласие по тази тема. Сега. Или трябва да се измисли такава личност като вас, която беше избрана по консенсусен, на консенсусен принцип? Като мене беше една случайност, разбира се, но никой не се оплаква. Аз съм един от малкото хора, който е дигал третия човек след Желю и Дертлиев на крака всички. Аз се отнасях добре към Народното събрание с уважение към всеки депутат по-отделно. И така трябва да бъде един председател. Аз благодаря и сега на хората, които имаха респект, уважение и към годините ми, и към това, което съм аз. И сега им благодаря. Имаше го и това. Не мога да го дръка. Разбира се, ако не балансира един председател Народното събрание, виждате какъв хаос сега. Трябва ли да е задължително обаче от първата политическа сила, според вас? Аз смятам, че би било хигиенно, хигиенично и добре победителя да има все пак. А трябва ли победителя да се съгласи с това условие, знаете, което поставиха вторите за този санитарен кордон около Пеевски, за тези изисквания, за главния прокурор, за съдебната реформа? Вижте, и Пеевски вече писна на всички, защото аз като гледам ще го направят с това реване национален герой. Той писна на всички вече. Сутрин ставаме Пеевски, вечер ставаме. И кой искат всички властта? Какво искат от ГЕРБ? ГЕРБ, вижте, аз с много неща не съм бил съгласен в ГЕРБ. Но съм имал достоинството да седна с лидера си да ги споделям и да ги говорим, и да имам позиция нека. Когато Кирил Петков е втори, той не може да иска ГЕРБ да не е мандатоносител, за да може втората сила да е мандатоносител. Е, как става тази работа? Победител е на втори мисъл. Аз, доколкото разбирам, те нямат дори против ГЕРБ да са първи, стига да се съгласят с тезата за Пеевски. Но кажете, понеже аз изпомням и ваши думи, преди доста време бяха казани в този изтеклия запис, че парите на Доган управляват, Пеевски е боздоганът, и от тогава обвинихте Борисов, че оставил това да се случва, за да може да трупа, оставил Пеевски да си трупа милионите заради медийния комфорт. Вярвате ли още в тези думи? Да, беше отдавна. И ако някой си е позволял парламента да казва тези думи, това съм бил аз. За разлика от много подмазвачи тогава. Така ли е това обаче, което казахте тогава? Валидно ли е до днес? Ами, резултат има ли? Има и познавате ли беден политик? Да, това е тъжна диагноза. Всички идват от селата и след това си отидат успели бизнесмени. Извинявайте. Или сме слепи всички, или искаме просто да си говорим, да имаме скандал един между друг. Да, това е тъжно. Да, Пеевски се е декларирал едни пари, има някакви милиони. В рамките на тези милиони не мога му кажете нищо, докато Доган е беден с дворци и другите лидери са бедни, малко са докарали от депутатска заплата. Извинявайте, малко вече на 73 години. Айде да не се смееме толкова сериозно студио. Да. Много ви е хубаво тук. Да, понеже малко време ни остана. А това е смешно да го коментираме. Да. Така, понеже малко време ни остана, но пък нещо важно на вас ви предстои и ми се иска да ни кажете за него на финал на разговор. Ами направих една изложба и еротикон. Тя ще почнат обсъжданите. Нищо няма кофти в него. Почнах да рисувам едни уста. Устни. Женски устни. Стигнах до извода, че най-еротичното нещо в женското тяло или тялото е устата. Всичко започва от първата целувка. И между друга се получиха приятни неща, интересни, в никакъв случай не са вулгарни. Пък и що да не са вулгарни? Рембрандт има една огромна серия еротика. Гой има огромна серия еротика. Фантастични. Остап Климт има огромна серия. Тя е една тема човешка. Тя е в нас. Ние живееме по този начин. И никак не е чужда тема. Достатъчно да не е просташко. Добре. Изложбата на Вежди Расидов, еротикон, на 13 ноември се открива, да, нали така? Да. Интересна мисля, че ще бъде. Еми, хубаво, това е така един вътрешен избит и едно мислене за любовта. Да, благодаря ви много, че бяхте тук. Вежди Рашидов, студиото на Свободи се. С вас ще се видим след малко.